Здравейте на всички, аз съм Тош БГ и в момента се тренирам с транспортер. Да, той е истинският транспортер. И сега ще правим пратка. Не, възикам се, просто цъках ми си мата и реших да снимам. Просто така рандом и сега се блъскаме. Аре, пратката ще закъсни. Имам достатъчно време. Добре, не ми пука. И в момента правя на ТП дрифтинг назад. Да. И тук не цъкам много. Не цъкам, мъкни е. О, нека се тъпа до мене, малка му. Не, с Джо ще го стреляш. Ма не дей задържа. Джо. What the fuck is this? И стреля го в небето. Сега ще го чакам да падне. Има парашут. Майка ми да го. Ето. То си използва парашута и умря. Добре, той умря. Окей, той умря. Виж там отстрани иконката как е умрял. Да, видял го, някакъв паднал циганин. О! Факт. Моята мина. Много хора се чудят как да си креатнат кола. Искате тъпото F1. Опс, така камък. Искате F1 и си таковате, и си избирате кола ли, хеликоптер ли, лодка ли, колине ли. Ще ти трабанчи изберете, ако има, нали? Всички сервери са различни количи. Да, но всички сервери са, мисля, че от F1, нали така? Да, бе, всички. Добре, защото той ги разбира. Аз. И тук ви са Create, Repair, Flip, Update, Calorie, Paint Job. Не знам който е, ама както взе. Paint Job е при флаша, бе, тези коли могат да слагат Paint Job. Твоето и Paint Job, нали точно ти те питаме, мен. И като в сампа човек, нали като справиш колата, Paint Job и сменяш картинките на колата. Значи слагаш картинки, да. Да, ето, аз го обясних по прост начин. Да. Защото аз не може да обяснява. И... какъв съм прави, спаркирах колата. Не е толкова си добре колко ми. Да, бе, ти си... Добре. Този клип ще го кача... другата година. И, да бе, това е тъпо, просто, нали... Ще нямам на ДД, на ДМ и как ще ме гледате как умирам. И шутър! И да, и на шутър, може след малко да направя клип на шутър. Аз ще участвам, ще картя. Добре, докато конвертаме този клип. Ай, стига съм блъскал, бе! Те направо... Гледай го пак по кобра. Как ми? Скочи колата. Така се качва мини. Стиски, чрез D може да си направиш 4x4 колата. Можеш да направиш с кое си F2, ли? D, натикаш Б буквата. Загледаш, паши ми високо. Аре бе. What is this? Бъто или къде? Къде трябва да натисна? Буквата Б. Добре, натискаме, пише ми, тази кола не става. Защото тази кола е много добра. Сега ще покажа един номер. Ти пък това знаеш ли го, е? Чай са, Дуда. Добре, писаме. И... как ме изстреля! Генснет си на Джили какво? Абе, не. Виждаш, Тошко, натисни Джи. Дай, моето име е Тошко. Задържам го, но нищо не става. Ай, качи са по мен. Не. Да ме изстреляш. Не бе, лаве. Това заключи кола. Добре, бе. Аз се отключвам за като гледам. И... сега... какво ще прави? Мамка ти. Фак. Ако се чуете къде да играете тъгъли, олдскул или някакви такива прости, играете в Twister Games. Просто сега правим мазна рекламата на Twister Games. И... просто напишете... Снимай, виж. Мъкни бе. Чай са.
Просто напишете тъга, те го търсите и така. Тежко, хареса ли ти? Оле, това е уникалното. Охо, гледай, като обърнахме, сега пак може да го флипнеш. Това тук бе, куче. Аз съм се обърнах. Аз ти помогнах. Аз ще се оправя, че. Гледай, всяко. Гледай си го. Добре, сега ще си избера някаква друга. Ето, Create и... Просто ако играете в този сервер, Neovac, е сега Ferrari, Honda, Hummer, О, това ще е яко. Да бе, яко. Mazda RX-7. О, аз нямам глава. Това ми че пише много яко. Нямам глава. Yes! Toyota Supra. О, това е много яко. Не е яко, но пак става, нали? Това прилича. Това е Toyota Тошко! Върти гуми, докато не ти излезе при скоростния това. При километража въртах. Червена лента и бежа. И бежа 300 км. Някакъв се телепортне, аз го такова стреля. Ми се спука гумата, бе. Еми, много въртиш. Не, бе. Само в началото, още като ти излезе и тогава... Да. Добре, дами и господа. Бъзък се дървото. И сега просто ще си караме с спукана гума. Аз карам един пасат. Не съм спукана гума, мога. Значи много върти колата. И това ще бъде за този епизод. Много ви е харесал. Не ви е харесал, знам. Тъпо е, защото... И след малко ще играем в Twister Games. И аз паркирах доста яко. Yes. Ами... Сега... О, да. Къде стигнахме? Ами... Чао!